продължават затрудненията с водоподаването на част от селата в община Тунджа. Към проблемите с остарялата и амортизирана водопроводна мрежа се прибавя и липсата на достатъчни количества вода. Категорично се забелязва тенденцията на снижаване нивата на подпочвените води, на кладенци и това е много притеснително. Липсата на валежи през последните месеци може да се превърне в сериозен проблем за голяма част от всички 44 населени места в община Тунджа, предупреди кметът Георги Георгиев. От ВК дружеството се опитва да намерят решение на проблема, но това не навсякъде е възможно. Налага се ВК да спущат по-надолу помпите. Това не винаги обаче е възможно и е решение. Ако продължава това безводие, най-вероятно ще имаме сериозни проблеми лятото. В тези последните дни, когато малко валя, между 8 и 12 литра беше на квадратен метър. Някак да не говорим, не сме виждали 3-4 години. Дано не се случи, но когато падат подпочвените води, съответно проблема наистина става сериозен. Вече не с транспортирането на водата, а с нейната липса. Към момента 4 населени места са без вода заради аварии, като 2 от тях са сериозни, посочва кметът на общината. 4 села имаме проблеми с водоснабдяването. Коневец, от няколко дни помпа на ремонт, днес трябва да я монтират. В Кокорево също водата е спряна, има аварии, ВИК работят. Скалица, част от селото и на помпена станция Хаджи Димитрово, авария на тласкателя, водата е спряна и ВИК работят.